Здравейте, приятели, аз съм Кристина Христа с втория видеоклип от моя канал. Запреснах се по списанието, което току-що дойде лятната промоция. Най-новия каталог на Иван летния. Така, добре, искам да кажа, че радиото сега и няма и мисля, че ще бъде по-сериозна сама. Ще продължа с биографията за Джастин Бибър, тъй като не можахме да говорим повече за него. Предполагам, че всички го познавате. Ако не го познава, няма спокойно, ще кача него снимки, ще дам линкове за негови клипове, мои любими. Ако имате любими, също дайте линк или просто ми напишете името. Добре, ще започна. Джастин Бибър е роден на 1 март 1994 г. и е поп-изпълнител от Страмфорд, Онтарио, Канада. Бил само на 12, когато участва в местното състезание за музиканти в Страмфорд. В края на 2007 година Джастин и майка му започват да качват клипове в YouTube не за друго, а така, че неговото семейство и приятели, които не могат да присъстват на изпълнението му, да могат да гледат. Достигайки значителна известност с изпълненията си, като на песните на певците Usher, Стиви Йондър, Нио, Джастин Тимбърлейк и Майкъл Джексън. Скутер Браун, който е бивш изпълнител, гледа видеото на Джастин и заедно с него летят до Атланта, Джорджия, където се среща с Usher. Седмица по-късно Джастин има възможността да пее за Usher и моментално се здобива с огромен интерес, както се явява на прослушването с Антонио Ла Рей за Island Rexant. През октомври 2008 година Антонио подписва договор за Джастин с Island Rexant. Тежкото му детство. Едва на 13 години Джастин Бибър разбира какво е черната страна на живота. Само до преди 2 години той е без пари, без приятели и без баща. Майка ми и баща ми са разведени. Се разделиха, когато бях на 2, казва Джастин. Джастин е прекарал най-лошите години от живота си за намерено жилище в най-лошата част на Страмфорд, Канада. Вкъщи винаги мирише на муха и стените бяха влажни. Издава Джастин Бибър. Майка му едва на 21 години трябва да работи като чистачка, понякога дори на няколко места едновременно, за да могат да свържат двата края. Бедността на семейството му се оказва и проблем за приятелствата. Беше много трудно. Подиграваха ми се, защото не носех скъпи дрехи и бях по-нисък от останалите момчета на моя възраст. Казва Джастин Бибър. Той решава да поеме в ръцете си своя живот. Всеки ден Джастин Бибър пее на улицата, за да събира пари за него и майка му. Но независимо къде обикалям и колко пари печеля, никога няма да забравя какво съм преживял, какъв съм бил, кой бях преди и откъде съм тръгнал. Казва открито Джастин Бибър. Приключихме с тежките неща. Сега малко любопитно за Джастин Бибър и мога да кажа, че ще помогне на фенките му. JB обожава захарен бамук. Прякори. Бибър, JB. Започна на барабани на 2 години, след това китара, пиано, а сега пее. Иска да запише дует с Бейонсе. Бащата на JB свири на китара, а майка му пее. Джастин не е единственото дете в семейството му. Има по-малко сестра Жасмин. Най-много обича спагети и любимият му цвят е син. Едно от хобитата му е да кара скейтборд. Има кученце на име Сам. Родителите му са разведени. Любимо число 6. Има клаустрофобия, левичари. Има страхотно чувство за хумор. Може да реди купчета на Рубик куб за по-малко от 1 минута. Любимият му сериал е Смолвил. Харесва филмът Роки. Иска да участва във филм. Търси името си в Google само за забавление. Ако спечели 1 милион, ще купим къща на майка му. Търси си момиче, което е хубаво и без грим.
Започнал е да излиза с момчета на 13 години. Смисъл не е в този смисъл, а в смисъл, че има приятели от 13 години. Обича плюшени животни. Влюбвал се няколко пъти. Любимата му напитка е витаминозна вода и други пепа. Записва френска версия на One Less Lonely Girl. Участва в турнето на Тейлър Суифт, където си чупи кръка. Пява пред Обама. Любимите му бомбони са Sour Patch Kids. Преди да стане известен, не бил беден и е пел пред магазина в родния му град в Канада. Харесва песента на Jay-Z Hammerstein of Maine. Любимият му празник е Коледа. Гледа за красиви очи и усмивка в момичетата. Харесва момичета, които могат да го накарат да се смее. Любимата му зърнена закуска е Капитан Крънч. Любимите му спортове са хокей и баскетбол. Сам се е научил да свири на музикални инструменти. Любимата му телевизионна игра е Марио Карт. Джастин Тимбърлейк и Юшър са искали да подпишат договор с него. Той е избрал Ушър. Майка му се казва Пати. Най-добрите му приятели са Кристиан, Час и Райан, момчетата, с които играе в видеоигри в началото на One Time. Любимият му цвят за дрехи, които да носи, е лилав. Играел е хокей и е бил номер 18. Номерът му за фенове е 4 милиона 4665. Регистрацията му в YouTube е Kidrown, Twitter Justin Bieber, Facebook Justin Bieber. Участва във филма School Dear, в който играе себе си. Номерът на обувките му е 7 и половина и нараства, това не мога да го разбера. Любимото му животно е зебра. Не яде спагети на среща, защото много се цапа. Обича сникърс. Още. В интервю за Billboard тинейджърът разказва, че почти всички парчета е посветил на любовта. Написах още една балада, Down to Earth. Тя е за това какво чувствах по време на развода на родителите си. Мисля, че много деца са били в такава ситуация и искам да знаят, че те не са виновни за нея. След като парчетата му попаднаха в радиостанциите, Бибър продължава да не забравя YouTube. Мисля, че интернет е най-добрият начин да намериш фенове. Ползвам още Facebook и Twitter, но вече се опознавам обижавам с феновете и личните си информация. Тук майче има грешка. Трябва да е сближават феновете си, личната инспекция. Така. Предпочитам да пазя за себе си личната му информация. Смисъл, той иска да пази личната информация за себе си, затова не е дал повече. За Джастин и Майли Сайръс. Ако Джастин Бибър и Майли Сайръс бяха гаджета, прякорът им щеше да бъде Джайли. Можеха да отидат заедно на турне, за да пеят заедно на сцената, а публиката да плаче от щастие. Уви, няма да има двойка от двете най-горещи звезди, защото Джастин Бибър отговори в последния начин на въпроса на радио Z100. Какво мисли за Майли Сайръс? Не е мой тип. Джастин не обясни подробно защо не би излязъл с Майли, но според нас това може да се дължи на странния и гардероб. За щастие, Сайръс не се нуждае от Бибър. Тя си има Лиам Хемсворт, с който започва да излиза по време на снимките на новия им филм. Но това вече е за Майли Сайръс, а друг път ще говорим за нея. Приключихме с Джастин Бибър. Искам да ви кажа, ако имате някакви теми, ако имате някаква
интересна тема за следващия клип, моля коментирайте. Така, надвишавам вече 10 няколко минути в клипа и не искам да ви отекчавам много. Моля, ако е много дълго този клип, ако е много дълъг този клип, коментирайте или ми пишете на личен. Добре, чао за сега, ще се видим по-късно. Мисля след малко да направя още един видеоклип, но това ще бъде клип 3. Чао!